Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашния фиш за малко да излезе, но Мумбай победоха, но оставиха да ги изравнят и фиша не излезе. Нищо, днеска продължаваме с нови 4 срещи, да видим дали ще излязат. Започваме с Волонтари и Стяула в румънската дивизия. И според мен матч ще излезе двойка, тъй като Волонтари са много надолу, а Стяула са първи и би трябвало след колебливите си изяви да си вземат матча. Втория матч е от Етиопия Висша лига между Дире Дава срещу Хамберичо. Според мен този матч ще излезе единица, тъй като Дире Дава са по средата, трябва да им още малко точки да се качат по-нагоре, а Хамберичо са последни и не мислят, че излязат от тази зона. Третия матч за днеска от Индия, Спортна академия Намдари срещу Керала. Според мен този матч ще излезе двойка и играят 11-тия срещу втория. Последните си матчове Керала имат 5 победи от 5 матча, а Спортна академия Намдари имат 1 победа, 1 равен и 3 загуби. Тъй че според мен матчът е двойка. И последния матч за днеска е от България за купата между Лудогорец и ЦСКА 1948. Според мен този матч ще излезе единица в редовното време. Лудогорец ще се класира напред. Ето го и общия коефициент за всички 4 срещи, който е 6. Според мен е много добър коефициент и дано да излезе. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден, дано фишовите ви да излязат и до утре.